Уважаеми зрители, ще ви представим едно изключително сензационно интервю, по-точно с един много потаен човек, който работи в една много тайна служба, в един много таен институт, с който се занимава с едни много тайни неща. Искам да ви представя господин... Да, всъщност това е господин Хикс. Хикс, да. Първо, господин Хикс, искам да ви попитам, защо са тези етапи в ушите ви? Виж сега, аз съм послушвач към Министерството, това ми е работата, щатна длъжност, послушвам. Тайните служби? Да, и министъра ни казва, сега вие ги слагате, защото ако се чуе нещо да се запише на лентата, вие да нямате достъп до фактите. Аз факти не изнасям, нямам факти. Добре, искам да ви попитам, щом като ни изнасяте факти в предварителния разговор, вие ми казахте, че сте подслушвали един депутат. Да, послушам го, нищо не мога да чуя. Какво да се чуе? Ами сега, може да се чуе нещо, като леглото му скърца, дойде му любовницата, като се тръщна, като там, като пъшка, а чуй нещо да чуй. Че жена му дойде, тя скандал да дигна, нищо не можа да се чуе. Факти няма. Просто... Добре, бяхте послушали също, ми казахте, някакъв прокурор. За него някакви факти да кажете. Мълча като пукал. Мълча през цялото време, нищо не можах да кажа на шефа после. Защото даже телефона му по едно време звънна, той го дигна и вика да. Абе, кажи нещо, бе, човек, кажи, аз съм на работа, аз хляба се трябва да изваря. Мълча като пукал. Той ме затруднява всъщност. Няма факти. Да имате една цигара, че нещо не могат... Цигара, заповядайте. Да, дайте. Аз имах, ама съм ги свършил. Какво е това? Извинете, това са микрофони. Не, това за мен са оръдия на труда. Какви микрофони? Какво поставите ги по хората и... Вижте сега, каква пушка ни купиха, микрофон, пушка, метър и 53 души нос. Така към 200 метра ловиме, да ви кажа. Фаща се всичко, да. Да ви попитам, бяхте ми споменали, че сте слагали такива тайни микрофони в бездомните кучета, които минават и подслушват. Не, само около парламента, които са така, някои министерски блокове така има. Има ефект, но има какво да се желая. Още сега репетираме с котки, те са по-мобилни, така по-предвижват се добре. Ще видим, ще постигнем успехи. Но факти няма, да се знаем. Още ми бяхте казали, че някакъв много известен политик също е бил подслушван. Кажете някакви факти за това. Вижте сега, моля ви се сега. Вие ако сте на мое място и отидете слушате някъде и непрекъснато се чуват и ни маанета, и ни кючеци, и хуахо, еде се баклава, устата им пълна слюнки, текат халва, не се лукум, не се чува нищо. Какви факти ще изнесете вие? Няма, не се чува нищо. Чингаленги, все пак сме предкарали. Значи факти няма. Какво чух? Аз това чух. Факти няма. Факти няма. Уважаеми зрители, това, което каза господин Хикс, извода е, че в България подслушване няма, факти няма, служби за подслушване няма подслушване. Няма. Разбрахте ли, че няма подслушване? Няма подслушване в България. Що ви така? Аз знам, че няма. Няма. Факти няма.